Но казано, тази година няма никаква роля нашата федерация. Към мен, нали, не говоря сега, всеки атлет си знае кой какво е получил, кой какво, като отношение, като финанси и така нататък, но честно казано, аз понеже вчера видях интервюто на Стефан Ботев, че, нали, едва ли не заради федерацията аз съм станал, не е така, наистина. Много ми се иска това нещо да е така. Не го правя с цел да се заяждам, наистина. Не искам най-малко никакви такива неразбирателства, особено в нашата федерация, която трябва да е едно наше семейство. Но истината е, че тази година са изхарчени към 500 000 лева за моята подготовка. Тези пари не съм получил. Каква част от федерацията са? 0 лева съм получил от федерацията за тези пари. Всичко са твоите спонсори. Всичко са моите спонсори. Абонирайте се днес и станете част от най-интересната общност в YouTube.